Георги Бенковски. Човекът, който поведе България към бунт. Когато повечето хора се страхуват, той събира конници и повежда въстание. Роден през 1843 година в Копривщица, с рождено име Гаврил Груев Хлътев, син на Груйо Хлътев и Нона Хлътева. Остава без баща още като дете. Тежкото детство го калява рано. Работи като търговец, пътува, научава езици и опознава света, но избира една кауза – свободата на България. През 1876 година става един от главните организатори на Априлското въстание. Създава легендарната Хвърковата чета. Конен отряд, който обикаля села и градове и вдъхва кураж на хиляди българи. Когато Райна княгиня предава знамето с надпис «Свобода или смърт», Бенковски кара всеки въстаник да се закълне вярност до смърт. Той знае, че въстанието може да бъде загубено, но вярва, че България ще спечели. След разгрома не се предава. На 12 май 1876 година загива край река Костина. Неговият живот е кратък, но думите му остават. Моята цел е постигната вече. Сърцето на тиранина отворих такава рана, която никога няма да заздравее. Георги Бенковски, един от безсмъртните герои на България. За да не забравим героите на България, последвайте ме.